Здравейте, уважаеми зрители на канал 3, телевизията на народа. Започва предаването Имате думата, вашият един част в ефира на телевизията ни. Часът, в който заедно с днешният ни събеседник ще очакваме да чуем най-важното мнение, вашето. Георги Ганев, икономист. Много от вас не са чували това име, други прекрасно знаят за кого говоря. Георги Ганев е икономист и програмен директор по икономически въпроси в Центъра за либерални стратегии в София. Завършва докторантурата си в университета в Вашингтон, Сейнт Луис, Мисури. От 2003 година той е асистент в Стопанския факултет на Софийския университет. От 2003 е и член на управителния съвет на Българската макроекономическа асоциация, като в периода от 2005 до 2009 година е и негов председател. Интересите му са в областта на макроекономиката и паричната теория и политика, политическата икономия, икономиката на прехода, икономиката на растежа и развитието и новата институционална икономика. В университета преподава курсове по макроекономика, пари и банки и по нова институционална икономика. Георги Ганев беше, поне до днес, кандидат за член на КЗК. Предложен от 4 неправителствени организации и подкрепен от част от депутатите от днешното наречено реформаторски блок. Човек с ценз, знания, опит и безспорна гражданска позиция, който в крайна сметка не бе избран от парламента. И тук въпросът не е защо не бе избран. Въпросът не е и защо предложилите го не събраха нужната подкрепа. Въпросът в никакъв случай не е и защо другите парламентарни групи са взели едно или друго решение, за което са отговорни пред своите си избиратели. Залата решава, залата гласува. Така работи парламентарната демокрация и такива са депутатите, избрани в този парламент. Въпросът, уважаеми зрители, е, че хора с практически перфектни ценз и репутация не успяват да застанат на ръководни длъжности в държава, която постоянно страда от липса на управленски капацитет. И това е проблем. Проблем, който засяга пряко всеки един от нас, всеки ден, на всяка крачка, независимо дали ни говори нещо името Георги Ганев или не. И можем само да се надяваме и да настояваме, че при следващите такива избори качествените личности ще намерят и качествена политическа подкрепа, за да имаме всички ние, гражданите, силни и работещи институции. Започваме днешното ни издание с нашия събеседник Първан Симеонов, социолог от Gallup International, с когото заедно с вас, разбира се, започваме веднага разговора по първата поставена от него тема, именно Европа без Великобритания. Какво е бъдещето пред новия континентален Европейски съюз, ако следваме логиката на първите знаци от вчера и днес особено? Ба и двете страни печелят, като се замислите, защото Великобритания може в крайна сметка да влезе в някакъв режим ала Норвегия, ала Швейцария. Нещо с достъп до европейския пазар, без тегобата на Европейския политически съюз. Обратно, въпросния политически съюз може да намери рестарт. Може да намери нова тяга, може да получи шанс да заличи грешките от миналото. Така че двете страни могат да спечелят, в крайна сметка. Аз даже по-скоро съм оптимист за бъдещето на Европейския съюз сега, защото Великобритания в известен степен спъваше част от процесите. Реално погледнато, Европейския съюз част по-скоро има смисъл да зазвучи по-единно, с повече субектност, както е модно да се казва, с по-ясна воля и с повече сила. За момента Европейския съюз е един икономически гигант, едно политическо джудже, както е модно да се казва. Има шанс сега това да се промени. Но нека първо да видим дали ще има Брексит. На каква хипотеза залагате вие? На бързото изгонване или на втория шанс, на очакването да се преосмисли? Ами, то се получава, много забавно. Помислете, в началото Лондон искаше да напуска, а Брюксел го задържаше. Сега Брюксел гони Лондон, а Лондон се задържа. Предполагам, че ще влезем в тая втората хипотеза на мотаене, шикалкавене, ще се търсят някакви сепаративни преговори. Макар че изявленията на високопоставени европейски представители от този момент по-скоро го отричат. Реално погледнато, Европа сега е длъжна бързичко да изтика Великобритания, както се казва, с идеята да е ползва за назидание. Приемате ли хард посланията на Жан-Клод Юнкер в вчерашния ден, които не бяха добре посрещнати от... Европа трябва да се научи да звучи хард. Тя звучи много безстрастно, административно, бюрократично. Не знам дали звучи обрано, но честно казано повече ред хващат изказванията на източни лидери в Полша и в Унгария, които някак си изглеждат по-здраво стъпени на земята. Западният прочит на европейския проект може би трябва да попие здравословни, подчертавам здравословни дози от този източен прочит, защото източният прочит има своята патология, това е ясно. Но Запада има какво да научи. Още повече, че тук сме гърмени зайци в източната част на континента, мъчим се да балансираме, кръстопът сме на различни интереси.
На Запад прекалено луксозно се отказаха от всякакви ценности, прекалено атомизирани общества, прекалено консуматорски, от всякакъв традиционализъм, национална ценностна система, християнски ценности, ако щете. Сега е час по-скоро време да се върне част от това, за да звучи Европейския съюз малко по-вдъхновяващ и малко по-лидерски. И струва ми се, че те ще се опитват да наваксват европейските лидери. Сега вярно, че на първо четене ще им се получава леко гротеско. Те не им стоят такива думи много в устата, но ще трябва да се научат да говорят малко по-сочно. Те християнските ценности и традициите са основна мишена на либералното говорене, но с това ще продължим малко по-нататък в предаването. Първите знаци за... Аз не знам всъщност доколко и това са знаци, за мен са по-скоро медийни спекулации, но прокраднали се заглавия за проект за свръхдържава между Франция и Германия. Да, получават шанс да тласнат европейския проект нататък, но това ще получи логична контра от страна на ред други държави, Централна и Източна Европа. Разбира се, още повече, че посланието на британския референдум беше точно в обратната посока. Британския референдум каза, че всякакъв трансфер на суверенитет не може да се извършва произволно и винаги на него ще се гледа с подозрение. Много трудна задача предстои на Европа. От една страна, тя наистина трябва да стане по-едина, по-лека, по-повратлива, по-лесни механизми на вземане на решение, по-ясна воля. Ако това значи повече Европа, обаче. Това значи повече Европа, това значи крачки към обща политика по сигурност и отбрана, което винаги е трудно и Британия беше препъни камък. Това значи и обща външна политика. Обаче трябва да се пази и другото, защото видя се, че всъщност има невъзприемчивост в европейски мащаб към този безкрайен трансфер на суверенитет към Брюксел. Тоест някакси Европа сега ще трябва да ходи по въже между повече Европа и повече национално, между повече интеграция и повече традиция, между по-космополитното и по-консервативното. Трудни баланси. А как се отнася националното според вас към Европа? Защото много хора казват на базата на какво са огромните изисквания на националните държави към Брюкселската администрация, към Европейски парламент, към Европейска комисия, ако щете, след като обичайният профил на политиците, които попадат там е или не особено популярни в страната си хора, или да речем политици, които намират там удобен пристан, след като зенита на активната им политическа кариера е леко попреминал. Иронията с едно страхотно заглавие беше ясна. Даваме ви Бареков, а искаме Черчил. Да, това беше една публикация на Иван Бедростров. Мисля, важно четиво. Това се отнася, това, което казвате, се отнася най-вече за Европейския парламент. А не толкова за всъщност малко по-политическата, малко по-управленската, малко по-менеджерската част на Европейския съюз. Проблема е в Европейския парламент, а не в хората. Той няма толкова големи правомощия, знаете добре, е прословутия демократичен дефицит на Европейския съюз. Ние нямаме такава възможност с гласа си демократично да повлияем на решения, които пък също време влияят много на нас. Ние не можем да сменим правителството на Европейския съюз с гласа си. Така че при тази ситуация нормално е в Европейския парламент да отиват хора, които тепърво ще се школуват или пък са в политическа пенсия. Няма как да го очаквам иначе. Но пък виждате, че другото не е много добре прието от хората. Обратното би означавало все по-ясно европейско за сметка на националното представителство. Това също не би си приело много добре. Пак казвам, задачата е много трудна, ще трябва да се ходи по въже, но няма друг начин. Ако Европа не успее да вземе този тест, значи не е имало смисъл от европейския проект. Аз не мисля, че общо европейското се приема толкова зле, защото в крайна сметка Виктор Орбан може би изненада много хора, мен не, но той заяви ясна проевропейска позиция. С всички критики, които обаче отправя, много от които са очевидно основателни. Тоест едва ли дори обявените за евроскептици лидери имат проблем с общо европейското бъдеще, тъй като то мисля, че е ясно начертано. Като единствен смислен вариант. С това и започнахме някакси западния прочит, бюрократичния, доста административен и луксозно космополитен прочит на всичко това. Като че сега ще трябва да бъде преосмислен и може би, пак казвам, тези източни бацили могат да се окажат и нещо добро. Защото тук в Източна Европа някакси обществата ни имат по-скорошен опит. По-напрегнати са, по-мобилизирани изглеждат. Западните общества като че ли прекалено рано са се отказали от всякакви колективни идентичности, от всякакви ценности. И ето сега в ситуация на външна заплаха, на тероризъм, на мигрантска вълна, те нямат имунитета да отреагират, за разлика от нашите общества. Нашите общества пък имат, за съжаление, опити с това да бъдат част от една друга империя, от която обаче не беше възможно да се излезе с демократичен референдум. Да чуем първи зрител по темата. Здравейте. Здравейте, добър ден на вас. Добър ден. И на вашия гостенин. Искам само да припомня едно нещо. Европейския съюз беше създаден некога
като един симбиоза между Германия и Франция. Само тия двете държави, съюз за стомана и за въглища. Ще ви го спомните това. След това се присъединиха и други, нали, и така нататък. Но основното Германия и Франция тогава се обединиха, за да избегнат бъдещи войни, както пише в учредителни документи и така нататък и прочие. Това е едно. Така че напълно равен е въпросът и това са все пак хора, които не говорят така намерки. Нищо чудно нещо да се сближат двете държави. Втория въпрос. Все казват и бият топката в полето на източноевропейците, на югоизточноевропейските държави, които се присъединихме последни към Европейския съюз. А не си спомнят политиците, че 2010 година в разгара на кризата, когато Европейския съюз започна да налага ограничения, да апелира за не знам какви там свиване на колани и така нататък, португалският министър-председател пръв заяви открито: ако вие ще ме карате да унижавам нашия народ, португалския, нали, веднага вика излизаме от Европейския съюз. Между двете неща изберем да излезем от Европейския съюз. И веднага рестрикциите за Португалия, за Испания, за Италия рязко намаляха. Но ние тук продължаваме успешно да играем ролята на бедния роднина и сами да се оплакваме, а то нали знае човек, кой се оплаква, кой откъде мине, се възползва от него. Това е втория въпрос. Третия въпрос. Може ли да ми кажете, примерно, кога Великобритания е била вън от сферата на влияние на Америка? Спомнете си простото правило. Когато измислиха, че в Ирак има атомно оръжие, има някакви залежи и от химическо оръжие и така нататък. Блеер пръв, като папагал, подкрепяше Буш. Блеер пръв, докато Митеран мразеше Буш и открито го заявяваше и с презрение се отнасяше към Буш син, Буш младши, да, открито с презрение се отнасяше на различни форуми и международни такива. Блеер непрекъснато подкрепя. Просто Англия, Америка, Канада, Австралия, Нова Зеландия. Въобще всичко това, което е било под егидата на некога на Британската империя и което сега не си правете илюзия. Всичко това и в момента се командва от Лондон, от кралско семейство, от представители. Разбрах ви, благодаря. Ще разгледаме след малко поставените от вас въпроси. Да чуем следващия зрител. Здравейте. Добър ден. Добър ден. Искам да кажа, че вашия гост за сега ми хареса. В други случаи съм го критикувал и не ми е бил приятен, така да се каже, в някои прогнози, социологически и така нататък, но в момента се изказа много точно и прагматично. Искам да ви кажа и нещо друго. Римските сенатори, затлъстели вече, все едно да преговарят с Атила. В момента Европейския съюз е в такава ситуация, че не знае какво да прави с бежанците, не знае какво да прави с собствените си поданици на различните държави и така нататък. Значи трябва една по-конкретна, по-точна, по-ясна позиция. Ако си спомняте римската история, бих ви напомнил, че в критични моменти римските сенатори, те са били върховния орган на римската демокрация, са избирали диктатори. Когато кимврите и тевтоните нападат Рим, Рим избира Сула за диктатор. Когато азиатците там, Митридат, напада, избират Сула. Имаше един трети момент. Здрава ръка, да се върнем по хронология в началото. Икономиката ли трябва да е водещото в предопределянето на бъдещите отношения и какъв шанс има, за да препратим и към втория въпрос на първия зрител, Великобритания извън Европейския съюз, ако продължат настроенията в Шотландия и Ирландия? Има шансове, свързани с британската общност. Първо и разбира се с Съединените щати. Другият въпрос е, че Съединените щати по-скоро имаха полза, струва ми се, от Великобритания, която да е вътре в Европейския съюз. Тачър има една знаменита реплика в това отношение. Така че шансовете на Великобритания не са малки. Имайте предвид, че Великобритания все пак е частен случай за Европейския съюз. Винаги била страна, която не държи да влиза нито в Шенгенското, нито в
пространство, нито в еврозоната. Никола Стърджен е, да кажем, първият министър на Шотландия, продължава с изключително активната си политика на срещи в Брюксел, които имат за цел да осигурят подкрепа за оставането на Шотландия в Европейския съюз. Това е факт и подобни гласове се чуват и в Северна Ирландия. Ами вижте, може да се окаже, че този референдум е удивителна игра с огъня. Честно казано, аз съм до някъде изненадан от безразсъдната хазартна употреба на този референдум. Между другото, тук трябва да светне една лампичка на всички, които си мислят, че референдумите решават радикално нещата. Референдумите, особено когато попадна в ръцете на политически предприемачи, които да ги употребяват с тясно партийна конъюнктурна цел, тогава те могат да се превърнат в играчка плачка. Това се вижда и това може да стане с Великобритания. Нуждата от здрава ръка, обаждането на втория зрител? Аз съм по-скоро демократично настроен човек. Нуждата от здрава ръка бих е разлила по друг начин. Първо, нужда от ясно лидерство, ясен подпис, ясна отговорност. Второ, нужда от повече ред и сигурност. Това са политики, които по естествен начин избояват. Всъщност, това беше едно от посланията на този референдум. Да чуем последния зрител по темата. Здравейте. Здраво. Здравейте. Имаме ли връзка? Да, в ефир ще заповядайте. От Ловеч се обаждаме. Здравейте. От Ловеч се обаждаме. Слушаме ви, господине. Да. Искам да ви питам нещо друго. Питайте. Кой направи световните войни? Моля? Кой направи световните войни? Кой направи световните войни? Да, Германия. Каква е вашата идея? Идеята ми, че ти имигранти ще ги вкарат в Холокост. Проблема с имигрантите, който ескалира след изявлението на Германия и отправянето на всички обвинения за кризата, която последва, лично към Ангела Меркел. Непремерена позиция, без съмнение, непремерена позиция, но тук трябва да си даме сметка за три неща, свързани с имигрантите и с тероризма и с всички външни заплахи за Европейския съюз и нашия начин на живот. Първо, ние живеем по-добре от голяма част от света. Те ще идват. Второ, на нас не ни се работи черната работа. Факт. Някой ще трябва да работи. И трето, когато става дума за тероризъм, който също се просмуква през мигрантската тема, тук има работа с друга ценностна система. Тия хора са готови да умират за това. Какво правим? Просто трябва да свикнем с него и да се охраняваме по-добре. Вярвам, че Европейския съюз трябва да се охранява като цяло. Това е в полза и за България. За съжаление, в момента виждаме обратното. Огради между европейските държави. Мисля, че и европейските държави, и Европейския съюз могат да бъдат по-силни, когато се охраняват заедно. И когато имат по-ясна политическа и, пак казвам, дори отбранителна воля. Вакуума в Западните Балкани, който според мен може да бъде запълнен и то с активното участие и с лидиращата роля на България. България може. Президента Плевнелиев напоследък доста говори за балканската роля на България. Малцина други политици говорят за това. Честно прави, впрочем. Макар че това е в една специфична позиция на не особено добра чуваемост. Западните... Спрямо Балканите въобще, България може да има същностна роля. И ние не бива да се подценяваме. Вижте, България за момента води балансиорска политика. Тя се опитва да намигне на Русия, за вътрешната публика леко да отиграе въпроса с флотилията, за НАТО да е с НАТО, с Турция нещо наречен режим да реши, с Вишеград си да се заслуша в тях, пък да е с Брюксел. Ще дойде ден, идва ден, в който ние трябва да осребрим тази балансирана политика. Няма какво укрием, ние не си вършим никак лошо работата и на Балканите, и като охрана на външната граница на Европейския съюз. А сме на пътя на потенциалната бежанска вълна. Тоест идва ред от балансиори ние да се опитаме да капитализираме. Аз също споделям мнението, че лоялността и всяческата съпричастност към всичко, което се излучва като политики от Брюксел, не може да бъде поставена под въпроси, че България е в позиция да може и трябва да лидира процеса към присъединяване към Европейския съюз и на Западните Балкани, защото това рязко ще промени както сферите на влияние, така и сферите на потенциална опасност при бъдещо ескалиране отново на бежанската криза, каквито заплахи редовно идват от съседни нам държави. Благодаря ви за обажданията и ще се видим след кратко прекъсване за реклами.